Представете си град, където звукът от изстрели е просто още една част от нощта. Добре дошли в фавелите на Рио де Жанейро, където Червената команда, една от най-мощните престъпни организации в Бразилия, се появи от хаоса, за да доминира по улиците. Ще се потопя в зашеметяващия свят на Червената команда, проследявайки нейните корени, битките й и опасната игра, която играят с полицията и съперничещите банди. Всичко започва в края на 70-те години. Вътре в печално известния затвор Кандидо Мендес, престъпници и политически затворници се смесват. Какво се случва, когато революционери и бандити споделят една килия? Те обменят идеи. Те формират съюзи. Те стават Червената команда. Напредвайки във времето, хълмовете на Рио са осеяни с фавели, импровизирани градове, натрупани един върху друг, места, които полицията едва докосва. Червената команда поема контрола, предлагайки защита и налагайки своята собствена брутална справедливост. Но истинският им бизнес – наркотици. Ден и нощ, товарите текат през тайни тунели и попадат в ръцете на войници на трафика, всичко оркестрирано с военна прецизност. Нека създадем сцената. Беднякът Русиня, 2004 година. Съперническа банда се опитва да нахлуе в територията. Изведнъж изстрели разцепват въздуха. Автоматични пушки, пистолети, дори домашно направени гранати. Жителите се навеждат, за да се защитят, докато улиците се превръщат в бойна зона. От едната страна, войници от Червената команда с чехли и бронежилетки, стрелящи зад импровизирани барикади, от другата. Съперници, отчаяни за парче от наркотрафика, полицейски сирени вият в далечината. Но когато пристигнат, е хаос. Гилзи от куршуми на земята, мирис на барут. И господството на Червената команда е по-силно от всякога. Но не е само насилие. Червената команда управлява с изкривено чувство за ред, никакви дребни кражби, никакво насилие срещу жени и деца. Ако нарушиш правилата, наказанието е бързо и брутално. Вътре в фавелите някои ги виждат като защитници, други като безмилостни господари. Ето е реалността. Полицейските операции са чести, но фавелите са лабиринт. През 2010 година една мега операция изпраща стотици полицаи да нахлуят в комплекса на Алемао. Хеликоптери кръжат във въздуха, бронирани превозни средства преминават през барикади, но Червената команда избягва през тайни тунели, изчезвайки в лабиринта, който те владеят. Сред всичко това, жителите са хванати в кръстосания огън. Децата растат, научавайки се да се навеждат при звука на изстрели. Семействата живеят с постоянната заплаха от операции, престрелки и негласното правило. Никога не говори с полицията. Историята на Червената команда не е само за насилие, но и за оцеляване. Това е свят на лоялност, предателство и власт, където опасността дебне на всеки ъгъл, а границата между герой и злодей се размива с всеки изстрел.